Назла усеща, че Мурад се държи странно и подозира, че той знае всичко за майката на Фуркан. Йылдыз отказва да говори с Керем за Оя. Бащата на Зейнеп провежда разговор с Юсуф в болницата. Оя, наранена от Керем, взема важно решение. Мелек е бясна на Фуркан, защото е оставил Мурад и Назла сами. Мурад кани Юсуф да прекара няколко дни в дома му. Назла иска да се прибира вече у дома, но Мурад предпочита да остане още един ден в болницата за нейно добро. Лекарят изписва Назла, когато тя казва, че много й липсва Зейнеп. Керем се извинява на Оя за избухването си. Уверява я, че е готов да се изправи срещу всички, за да бъде с нея. Мелек пише на Фуркан, че изписват Назла. Кара го да дойде в имението с цветя. Мурад води Назла и Юсуф в имението. Зейнеп не се откъсва от майка си. Фуркан пристига с цветя и поздравява Назла. Мурад иска да отведе Зейнеп, за да ги остави сами, но малката не оставя майка си и за миг. Тя предлага с баща и да излекуват майка и. Фуркан се ядосва и излиза от стаята. Зейнеп коментира пред Юсуф, че иска да си има братче. На Фуркан не му харесва чутото. Йылдыз плаче, гледайки бебешките дрежки на детето от Керем, което е изгубила. Мурад помага на Назла да се придвижи до всекидневната. Фуркан иска тя да се чувства удобно, но заради Зейнеп не може да направи много. Юсуф кара Мурад да признае какво чувства към Назла, само съчувствие или е любов. Пита го директно дали е влюбен в Назла.